Следващата рецепта е специално направена и показана за телевизия Шумен. Гостувахме в дома на детската учителка Добринка Кайрякова от Дивдядово, която е майстор на едно много специфично ястие. Значи, те приготвят в семейството си за всички празници черен дроб в було. Това ястие се приготвя по определен начин на всяка Коледа, когато семейството им празнува, освен Коледа, именния ден на сина си Радослав. В аванс му честитим именния ден на този стопанин на къщата, където приготвиха за нас това ястие. И така, навръх Коледа, семейството на Добринка Кайракова приготвя това традиционно ястие, семейна рецепта за Коледа, черен дроб в було. Вижте как се прави. Ще ви покажа една семейна традиционна рецепта, която приготвяме обикновено, когато правиме Коледа. Обикновено го правиме на 25 декември по традиция. И освен другите ястия, приготвяме и дроб в було. За целта ни трябва черен дроб, було, свинско було, а подправките са кимион, чер пипер, прас лук на дребно, чесън стрит с чукалото и осолявам на вкус. Това го обърквам да престои докато се приготвя парчетата було, като то предварително е измито и натиснато. Така оформям едни квадрати. Отрязвам парченце и на ръката вземам от нарязания дроб овкусен. Не много. И така ги подреждам в тава, на дъното, на която съм слагам на шайби лук и леко омазнена тавата. Леко намазвам с олио и с четка омазвам отгоре, за да лъснат, и ги пека във фурната. Пече се не повече около половин час, като се наблюдават да не станат много твърди, а в същото време и да са добре изпечени. Дроба го нарязвам на дребни парченца, нарязвам прас лука на много дребно, ръся отгоре всички подправки, кимион, черен пипер, сол, малко червен пипер също може да се сложи. И забравих да кажа, че когато ги мятам във фурната, леко пръскам отгоре с вино, червено вино, може и бяло, но аз слагам червено. Като правя и в тава във фурната, на 180 градуса се пекат и някои слагаме на скара. Това са готовите дроб сърмички, които са направени от свински черен дроб и от свинско було с подправки. Подправките на тези сърмички са черен пипер, сол, чесън щукан, прас лук на дребно, малко кимион, за да не прегорят от едната страна, пече се малко, за да не стане твърд дроба. Дроба е нарязан на дребно и е овкусен. Готовите ги подреждам в
чиния, аранжирани с лимончи и салатки, които са от моята градина. Бъдни вечер задължително правиме пълнени чушки, червени и сушени с боб, който е предварително сварен, овкусен с сол, малко лук. Напълваме ги в чушките и ги запичаме във фурната. Правиме ушав, вариме винаги ушав от сушени плодове. Задължително сърмички, лозови сърмички с ориз. И гледаме да са нечетен брой. Ябълки слагаме.